Рикев е родена в Париж през 1930 година в семейството на еврейски имигранти от Полша. На 17 годишна възраст е наета да декорира витрините на текстилен магазин. През 1953 година Соня се омъжва за сам Рикел, собственик на бутик за елегантно облекло. 9 години по-късно бременната тогава Соня не успява да намери достатъчно мек пуловер в френските бутици. Затова го проектира сама, а съпругът ѝ препоръчва кашмир от Венеция. Така Соня създава мекия пуловер, както и първите си рокли за бъдещи майки. Пуловерът се превръща в нейна запазена марка и благодарение на него тя е обявена за кралица на пуловерите. По време на кариерата си Соня проектира дълги обгръщащи или малки пуловери. Типични за нея са и големите навити пуловери с дълги яки и обемни шалове. Моделите и за горно облекло често включват и обемни перелини. Цветовете, които използва, са предимно бежево, сиво, тъмно синьо и черно. Освен като моден дизайнер, Рикел се изявява и като автор на книги, сред които От А до Я за модата, както и няколко истории за деца.